Здравейте, днес ще ви покажа рецепта за неустоимо вкусни мафини с течен карамелен център. Вижте какво предстои. А за всички, които попадат за пръв път в канала ми, ще се радвам да се абонирате, защото по този начин помагате на канала ми да се развива. Благодаря! За рецептата ще ми трябват едно яйце, размер L, 300 мл прясно мляко, 130 мл олио, 140 г захар, 30 грама какао, брашно около 280 грама съм се приготвила, но не знам дали ще използвам цялото или пък ще ми е нужно да добавя. Но след като направя сместа, ще ви кажа точно колко съм добавила. Половин чаяна лъжичка сол, едно пакетче ванилова захар от 8 грама и една чаяна лъжичка сода бикарбонат, малко по-пълна е лъжичката, около 7-8 грама. В купа разбивам яйцето. Яйцето и млякото са ми с тайна температура. Ако нямате яйце с размер L, сложете две с размер M. Тогава съответно ще е нужно да добавите малко повече брашно. Разбивам леко и добавям постепенно захарта. Бъркам с телена бъркалка. Не е нужно да използвате миксер. Постепенно добавям от прясното мляко. Добавям и разбърквам. Сега изсипвам и олиото. Отново разбърквам за съвсем кратко. Сега ще добавя част от брашното. Пресяваме какаото. Брашното го пресях предварително. Какаото задължително го пресявам, защото има бучици. Добавям солта. Ваниловата захар. Ако нямате ванилова захар, сложете две пакетчета ванилия от 0,2 грама. Може да използвате и ванилова есенция, една чайна лъжичка. Добавих и содата. Сега разбърквам и така само лекичко отгоре и започвам с телената бъркалка да разбивам. Включете си фурната да загрява през това време, защото сместа се приготвя много бързо. С включени горе и долен ротан с вентилатор на 160 градуса ще пека. Ако нямате вентилатор, може да пуснете на 180 градуса с включени горе и недолен реотан. В описанието под видеото ще напиша необходимите продукти. Ако нямате кантарче, ще ги напиша и с чашки колко са. Като чашата, която използвам, е с вместимост 300 мл догоре до ръба. Дори от някой продукт да добавите повече или по-малко, не е такъв проблем. Не е рецепта, която трябва точно да се спазват грамажите. Просто си гледайте сместа, след малко ще ви покажа как трябва да се получи. Всичкото брашно го добавям, мисля, че е достатъчно. Няма да добавям повече. 280 грама. Това е около една чаша и половина. Трябва да ви се получи смес като за кекс. Изглежда по този начин. Не много гъсто. Ще наредя хартиените формички в тавата за мафини. Този път като че ли са малко по-плитки, но не знам, може би ще слагам по-малко смес. Ще използвам едно малко черпаче, за да мога да сипвам от сместа. Не ги пълня догоре, защото все пак трябва да оставя място да се надуят. Иначе ще излезнат от формичките. Ако ги пълня прекалено много.
Забърсвам ето тези капчици от сместа, защото след като се изпече, се почиства много трудно. Готова съм. Слагам ги да се пекат на най-ниското ниво във фурната. Първите мъфини вече се изпекоха точно за 15 минути. Оставя ги върху една скаричка, за да могат да се охлаждат. Много вкусно миришат и са много вкусни. Аз изядох един вече. Сега ще направя крема, за да мога да украся мафините след малко като изтинат. За него ще са ми нужни 250 грама масло, 150 грама пудра захар, 15 грама какао или това е една хубава пълна супена лъжица и щипка сол. Слагам продуктите в миксера. Може да не слагате такъв крем, но пък с него наистина се получават много вкусни. Слагам маслото. Маслото ми е с тайна температура, тъй като ако го извадите от хладилника, няма да може да го разбиете със сигурност. Много е твърдо. Сега слагам какаото. Пресявам задължително и какаото, и пудрата захар, тъй като има бучици в сместа. Добавяме щипка сол. Тя ще балансира сладостта. Слагам го да го разбия. В началото ще разбивам на по-ниска степен, след това ще увелича. И другите мафини са готови. Проверявам ги с дървено шишче, забождам по средата на мафина шишчето. И ако по него не остава нищо от сместа, значи са готови. И тя ги нареждам тук, защото трябва да са охладени. Тук съм слагала по-малко смес и не са се надоли толкова. Излязоха 21 броя, но както ви казах, вторите съм ги пълнила по-малко, затова че около 19-20 бройки, хубаво, малко над средата напълнени, ще излязат. Продължавам с крема. Спирам за кратко, за да мога да обера отстрани, се събира крем, който трябва хубаво да се разбие. Затова спирам. Обирам с шпатулата и ще включа за още съвсем кратко. Крема не е нужно да се бърка много. Готов е. Вижте колко пухкав се получи крема. Оставям сега мафините, за да могат да се охладят напълно и след малко продължавам с следващата стъпка. Мафините се охладиха, сега с една малка лъжичка ще направя дупчици по средата, защото там ще сложа карамела. Ето така внимателно издълбавам и махам вътрешността. По този начин. Старая се горе-долу до средата на мафина да издълбая. Издълбах няколко, сега ще ги напълня с карамелизирано кондензирано мляко. Използваме ето такова. Купуваме го от руския магазин. Сега в един пош ще сложа от кондензираното мляко, защото ще ми е по-лесно да запълня дупчиците. Отрязах върха на поша, даже още малко ще го отрежа, за да стане по-голям отвора и започвам да ги пълня. Добре, ела. Вътре? Да. Стискай, мали. А, така, браво, мали. Браво, точно така. Ако нямате пош, може да пробвате да напълните с лъжичка. Взимам още един пош, защото ще
сложа от крема. Ще използвам ето такава приставка за шприц. Упс. Слагам я вътре. И сега пълня крема. Ще украся мафините отгоре. Сега няма да ми се смеете много, защото с шприц не съм работила от години. Ще видим как ще ми се получи. Направих част от мафините, други оставих без пълнеж и крем отгоре, защото най-вероятно Ема утре ще каже, че и не иска с пълнеж. Сега ще ги опитаме, защото нямаме търпение. Хайде, мамо, взимай си едно мафинче. Чакай. Вкусно ли? Мафина се е получил много мек, карамелиния пълнеж се съчетава страхотно с масления крем. Истинска наслада! Благодаря ви, че останахте с нас до края на видеото. Ако то ви е харесало, сложете палче нагоре. Долу в коментарите ми пишете какви рецепти ще са ви интересни. Абонирайте се за канала, за да не изпускате всички вкусни рецепти, които предстоят. Чао! Чао! Здравейте! Днес ще ви покажа неустоимо вкусни рецепти. С тези продукти ще направя сместа за палачинките, ще я да кажа. Колко пъти спирах, не знам. Дори не знам вече какво говоря. Ще са ми нужни 250 грама масло. Забождам шишчето по средата. Опс. Ако по мафина не оставя от сместа, добре. Нямам търпение вече. А! Така, продължаваме напред. Снега джзик, джзик, джзик. Режа една малка дупка. Режа една малка дупка. Санта по ти говоря, направо не мога да се пласвам. Добре. Мале е сега. Сега ще пада смях. Май е много смешно. Правя втори опит, защото първите въобще не ми харесаха как се получиха. Така по-добре ли? Трети опит. Е, добре, харесва ми така. Направих част от мафините. Някои оставих без пълнеж и... Направих част от мафините, други оставих без пълнеж и... Много е вкусно мафинчето. Ох, това видео няма край.